Туристическият район е разположен в югозападна България и обхваща общините Самоков, Сапарева баня и Долна баня. Разстоянието между двата крайни центрове Долна баня, Сапарева баня е 55 км, което осигурява бърз транспорт в рамките на туристическия регион и възможност за краткосрочен туризъм. Община Самоков е една от най-големите в България. Разположена е на територията на Софийска област. Богата е на водни ресурси. От нея водят началото си реките Искър, Марица, Бистрица и други, като уникално природно богатство са Рилските езера. Находището на минерална вода в Белчин бани е дар от природата, който допълва палитрата от природни богатства. Добре дошли в най-слънчевия планински град. Град на творци. Град със славно минало и вековни традиции. Самоков е входна врата за туристическите маршрути към Рила и предлага условия за културно-исторически туризъм и спортни развлечения. Разглеждайки града, спрете се и се освежете с кристално бистрата вода от чучурите на голямата чешма. Рядък паметник на строителното изкуство от 17 век и символ на града. Погледа привличат каменната къщичка за птици и една обеца, която според преданието била на крали Марко. Близо до голямата чешма към небето се издига бялото минаре на Байракли джамия, изписана от самоковски зографии. Тя е паметник на културата от национално значение и отворена за посещение. Ще се потопите в тишината и спокойствието на девическия манастир, покров на Пресвета Богородица. Голямата манастирска църква е съхранила единствения запазен в града стенопис на Захарий Зограф, резбован иконостас и икони на майстори от Самоковската художествена школа. Незабравима среща с резбарското изкуство ще бъде посещението ви в митрополитската църква Успение на Света Богородица. Тя е преустроена през 1793 година, когато градът е център на прочутата Самоковска епархия. Голямо богатство за града е и Саравската къща с високо художествено и историческо значение. Славата на самоковските майстори, резбари и зографи и днес живее през бобаните тавани и зографисаните стени. Тя дава представа за интериора на градските къщи през 19 век и свидетелства за благосъстоянието на Самоков по това време. Посетете историческия музей, за да опознаете богатата история на града. Това е първата сграда в България, проектирана и строена специално за тази цел. Няколко тематични експозиции с уникални експонати илюстрират приноса на Самоков в културата и историята на България. Опознайте и околностите на Самоков. По пътя към Мальовица не пропускайте да разгледате археологическия обект Шишманово кале, укрепен античен и средновековен град, предшественик на днешния Самоков.
Фолклорът свързва крепостта с последната битка на цар Иван Шишман и падането под турско рабство. Мальовица е малък планински курорт. Намира се в северозападната част на Рила, на 27 км от град Самоков. Освен връх Мальовица, в района се издигат още няколко върхове, които го превръщат в предпочитано място за скално катерене и туризъм в България. Зимата курортът предлага отлични условия за ски и сноуборд. В близост до Мальовица е село Говедарци, място за еко и селски туризъм. Разходете се и се насладете на природната красота по екопътека Бели Искър. Тя се намира на входа на Национален парк Рила. Самото село Бели Искър също е прекрасно място за селски и екотуризъм. В края на юни непременно посетете празника на рилския зелник и вкусете местните традиционни специалитети. В края на август пък любителите на рок-музиката могат да станат част от рок-феста Рок в Рила. Насладете се на кристално чистия планински въздух и изживейте вълнуващи приключения, като посетите най-големия зимен курорт в България – Боровец, разположен на 10 км от град Самоков. Предизвикателство за всеки е покоряването на най-високия връх на Балканския полуостров – връх Мусала. Тук най-силно ще усетите магията на планината. Ако сте любител на зимните спортове, не пропускайте екстремни преживявания по пистите на курорта. Те предлагат отлични условия за ски, сноуборд, шейни и възможност за нощно каране. След ден изпълнен с приключения, потопете се в ритъма на нощните забавления. Ценителите на историята могат да посетят парка и ловния дворец Царска Бистрица. Вижте оригиналната водна електроцентрала Siemens, която произвежда електричество от 1913 година до днес. Слезте до стария център на курорта и разгледайте единствената изцяло дървена църква в България, построена през 1933-1934 година. Сградата е в типичен алпийски стил, непривична за останалите християнски храмове, но много сполучливо вписваща се в околната рилска природа. На границата на общините Самоков и Сапарева баня е курортът Белчин бани. Посетете го, насладете се на ласката на минералната вода и почувствайте оздравителната й сила. В село Белчин се намира късно средновековната църква Света Петка. Тук можете да видите редки художествени образци на иконописта, както и мощите на светицата, чието име носи храма. За да се докоснете до древното минало, непременно се скачете на хълма Свети Спас. Тук се издига античната крепост Цари Мали град, където все още витае духът на римските войни. Наименованието, което местното население е използвало, идва от оприличаването на останките от крепостта с тези на крепостта в Цариград. Интересна находка е и откритият близо до село Алино каменен саркофаг от римско време, който местните хора наричат Момата. Община Сапарева баня е разположена в подножието на Рила планина, североизточната част на Кюстендилска област. Изключително богата е на геотермални води, най-богати по съдържание на сероводород. Сапарева баня – град на спа туризма. Тук се намира единственият гейзер в континентална Европа с температура 103 градуса.
Носител на рекорда в българската природа за най-гореща вода, гейзера извира на 18 метра височина от разседната пукнатина между котловината и планината. Болницата за рехабилитация в града, балнеохотелите и откритите басейни предлагат отлични условия за балнео и спа туризъм, от които не бива да се лишите. Любителите на историята могат да разгледат разкопките от античния град Германея. Много интересен и добре съхранен архитектурен паметник е църквата Свети Никола от 12-13 век, намираща се в центъра на града. Намерете време да посетите и Възрожденската църква Успение Богородично в село Сапарево, която е най-голямата в общината и е изключително красива. Представлява умален вид на църквата в Рилския манастир. На даровете на природата можете да се полюбувате, ако отидете до курорта Паничище, който е изходен пункт за много планински маршрути. Със своите хотели, почивни бази и хижи, той предоставя отлични условия за отдих, зимни развлечения, ски, шейни и сноуборд и летен туризъм. В района на курорта се намира езерото Паничище, най-ниското безотточно езеро в Рила и единствено в България. По пешеходен маршрут или с лифт от хижа Пионерска се стига до бисера на Рила планина, един от най-красивите рилски циркуси. Това е приказно място, което заслужава да се види. Тук са разположени стъпаловидно 7-те рилски езера. На 19 август всяка година хиляди последователи на учителя Дънов посрещат първите слънчеви лъчи на молитвения хълм над езерото Бъбрека в ритуален танц – паневритмия. Близо до 7-те рилски езера се намира един от най-малките резервати в България – Скакавица, скатал в себе си най-високия водопад в Рила – Скакавишкия водопад. С великолепие и неотразима красота пленява каскадата от 7 водопада, от който най-ниско разположен е водопадът Горица, намиращ се над село Овчарци. Падащата от 39 метра вода нашепва легендата за девойката Горица и нейния любим Йовица. Община Долна баня е разположена в Софийска област, край десния бряг на река Марица. Голямото богатство на Долна баня са минералните води, отличаващи се с преобладаване на сулфатите и висока концентрация на калций. Плувните басейни и спа комплексите в града, уникалният климат и кристалният въздух, близостта до планината превръщат Долна баня в идеално място за отмора. В музея на града се намира общоисторическа и етнографска музейна експозиция, чрез която всеки посетител може да се докосне до начина на живот, бита, нравите и обичаите на предците ни. Църквата Успение Богородично е един от най-красивите храмове в България. Част от иконите са рисувани от Димитър Зографски. Скитът Света преподобна Петка е възникнал при пренасяне мощите на светицата за град Търново. Участващите в шествието пренощували в подножието на планината при крепостта. На сутринта на мястото бликнал извор с целебна вода. Старата римска баня е изградена през 1700 година върху римски основи и съществува и до днес. Долна баня предлага на гостите си и емоциите от срещата с представителите на един нетипичен за нашите географски ширини вид. В щраусовата ферма край града се отглеждат черни африкански щрауси, а в ресторанчето към нея могат да се консумират различни щраусови специалитети. Тук са изложени и разнообразни сувенири, изработени от щраусови яйца и пера. Търсещите екстремни изживявания могат да посетят летателното училище.
Паралелно с обучението на пилоти, авиационният център предлага и развлекателни полети над околността. Вечерта може да бъде незабравима във винарската изба над града. За любителите на планината, изключително вълнуваща и впечатляваща ще бъде срещата с растителните и животински представители на резервата Ибър, част от Национален парк Рила. Планината и водата. Това е магията на този регион. От древността хората са черпели енергия от бистрите очи на планината, Рилските езера. Поймали са топлината на минералните извори. Оставили са ценни и дълбоки исторически следи. Жадни за приключения, елате тук и открийте за себе си това чудно място. Поемете духа на местните хора и запазете спомена за слънце, вода и планина.